Кандидатирам се за общински съветник. Не, шегувам се. Но последно време това е доста популярно. И аз започнах да се замислям, какви са тези хора, които се кандидатират. Какво направих? Влязох в социалните мрежи, за да видя тяхната социална активност. И познайте какво? Освен последните 2 месеца, даже по-малко, активност никаква. Тоест, никаква социална активност, никаква активност свързана с това да помогнат на някого, да мотивират някого, да създадат нещо, да изразят мнение за нещо. Нищо. Пълна дупка, кръгла, нула, празнота. Разбира се, хората са били на плаж, ходили са на барове, на почивки, на тренировки, на каквото и да е. Но ги няма в изразяването на мнение, няма ги в взимането на позиция, няма ги в политическата дейност по абсолютно никакъв начин. И задавайки си този въпрос, се чудя за кого точно да си дам гласа. Кого точно трябва да подкрепя и защо? Защо точно вас? Разбира се, на това, че няма нищо в социалните мрежи, някой ще каже, ами то не всичко е интернет. Но защо сега сте в интернет, след като не всичко е интернет? Сега сте там, за да достигнете до много хора. А защо не споделяте тогава добрите неща, които сте правили, но никой не е видял, за да мотивират други хора, за да дадете пример, за да бъдете патрон, да бъдете водач, да бъдете нещо повече от останалите, за да заслужите мястото си там, където искате да отидете. Задавам си въпроса, задайте се го и вие, опитайте се да си отговорите и ако успеете да си отговорите, споделете и с мен, моля ви се. Споделете за кого и защо. За кого и защо. Мисля, че е крайно време да спрем да следваме лозунги и просто едни красиви картинки от плакатите, от билбордите, от брошурите и наистина да започнем да си задаваме въпроса какво да направя, защо да го направя, какъв ще е смисъла, до какво ще доведе това. Задавайте си всички тези въпроси, не само сега за изборите, а и въобще във всекидневието си. Какво правя, как го правя, защо го правя. Искрено вярвам, че задавайки си тези въпроси, ще станем по-добри хора. Ще станем по-добър народ, българи. Качествени, можещи, знаещи, показващи, даващи. Защото най-лесното е да казваме държавата. Майка, държавата. Всичкото е ние държавата. Не е държавата, ние хората правим държавата. Ако вие не си изхвърлите буклука, ако вие имате отношение към мръсната улица, ако вие имате отношение към неправилно паркиралия човек, ако вие имате отношение към нещата, които се случват, към пътя, който правят, качествен ли, некачествен ли, ако се научите, как точно да изразявате мнението си и какво да направите, нещата ще започнат да се променят. Когато ние, като граждани, започнем да имаме претенции, да знаем защо ги имаме и да ги изразяваме. Не просто да изразяваме само някакво мнение и да говорим празнословия, а преди да започнем да говорим по дадена тема, да се запознаем с нея, да разберем как се случват нещата и след това да имаме претенции. И тогава познайте какво, ние ще станем по-образовани, по-можещи, по-знаещи. Няма ли да е по-добре за всички? Няма ли да е по-добре за всички? Как си ръкомахам с пръстчето, а? Това беше от мен. Задавайте си въпроси и бъдете по-добри.